Хоп, ето, имаме една риба. Имаме една рибичка малка на тази красива планинска река. Дойдах на малка рекичка, защото ми се хващат малки рибки на диво място. Страхотна рибка. Красиво. Хайде, рибки. Качай се. Няма да я пипам даже рибата. Ето. Ами това е малката рекичка. Борката се намира на една малка рекичка, смених втора рекичка. На първата рекичка бях много разочарован. Нямаше нито една риба, даже не видях риба. А преди на 90% от местата, които предполагах, че има риба, винаги хващах риба. А сега там ходих един час, даже не видях риба. Не знам защо така. Много съм разочарован, имаше хубави риби. Сега смених рекичката с друга малка. И тук веднага бързо успях да хвана една рибка. Не знам, може би някакви недобросъвестни рибари хващат тези малки рибки и ги изяждат. Аз не виждам смисъл в това. Да се ядат тия малки риби. Той в тази риба няма нищо. Тя дори да е 30 см, тя пак ще е слаба риба за тази планинска река. Обаче това е положението. Ако хвана още някаква по-голямка рибка, ще ви покажа пак. Чао от мен. Трябва да ви снима малко рекичката. Няма да вдига много камерката. Рекичката е малка спортна, на много високо място в планината. То се вижда гората каква е. От тела. Тук по тия клончета смятам да пробвам. Може да има още някоя риба. Обаче така не се вижда, трябва да подам стръвта и тогава да излезе. Ами, успех!